Ето по-важното от изминалите часове, събрано в няколко минути. Започваме с инцидент от снощи. Сбиване на футболни фенове. По време на дербито Ботев-Пловдив-Левски в агитката на Софийския отбор е възникнал конфликт, прераснал в побой между сините. Служителите на реда веднага опитали да овладеят побоя. А всъщност, как е станал целият конфликт? Има ли сериозно пострадали? За всичко това ще говорим в следващите минути с Владислав Севов, когото включваме на живо от Пловдив. Добро утро! Здравейте, сбиването между фенове е станало по време на матча между Ботев, Пловдив и Левски около 10-та минута, което е наложило прекъсване на матча заради конфликта, възникнал в сектора за гости. Няма сериозно пострадали фенове, нито пострадали полицаи, но са потрошени седалки и заграждения в сектора. Щетите тепърва ще се изчисляват. Задържани са 42 души. Те са задържани тук в първо районно управление на полицията, което е зад гърба ми. Те ще бъдат съдени по бързо производство, най-вероятно още днес. Сбиването е между представители на две фракции от фенската маса на Левски. Това съприкосновение съвсем не е прецедент. От около две години се развива конфликта между така наричаните Ултрас Левски и София Запад. Двете фракции, които често отправят обвинения помежду си и покрай мачове на техните любимци. В този конфликт със сигурност ще породи още обвинения и обмяна. Надяваме се само на реплики между двете агитки, двете фракции на от фенове на Левски. Сега да чуем един от тях, адвокат Йордан Топалов, който има своя версия от гледната точка на очевидец на събитията. Това, което се случи на стадиона, е една провокация. Тоест, членовете на Ултрас Левски всички са задържани, без да се задържи нито един от така известната София Запад групировка. Това е конфликт в Левски от дълги години. В СДВР се твърди, че са получени сигнали, че ще има размилици на стадиона. Защо не е взета превантивна мярка? Да питам за Ботев Пловдив като организатори на спортното събитие. Миналата година ние седяхме в отделен сектор, а София Запад в друг сектор. Отношенията ни са се подобрили, защото този път са се ни сложили в един сектор. Ще се установявате първа, взети ли са всички необходими мерки за ограничаване на подобни конфликти, както и какви са щетите нанесени на стадиона на Ботев в Коматево. Очакваме да разберем и часът, в който ще бъде бързото производство срещу 42-мата фенове, които ще бъдат съдени за хулиганство. Това е за сега от Пловдив. Благодаря ти за тази информация. Да, разбрахте за този конфликт, възникнал между агитката вътре в Левски, сбиване между левскари по време на дербито Ботев, Пловдив, Левски. Днес продължава работата на делегатите в юбилейния 50-ти конгрес на Българската социалистическа партия. Тази сутрин се очаква да станат ясни резултатите от гласуването на нов национален съвет на партията, който е ръководния орган на левицата. 92 социалисти кандидатстват за 113 места в националния съвет. Вчера един от кандидатите, бившия лидер на партията Михаил Миков, сам се отказа от място в националния съвет. Новия пленум, както още се нарича той на БСП, ще включва общо 180 и 5 социалисти. Днес в 13 области на страната ще се проведат частични местни избори за кметове на кметства в 19 населени места и за кметове на общини. Това са Стрелча и Септември. Това ще е първия вод у нас на фона на пандемията от COVID-19, който ще премине при стриктно спазване на противоепидемичните мерки. Трудна дума е това, да. Днес Цветан Цветанов учредява официално партията си Републиканци за България. Събитието е с начален час 13. Вече има стотици заявления за членство в новата партия, съобщи самия Цветанов. Основна част от тях са бивши членове на ГЕРБ, кметове, областни координатори и дори бивш депутат. Формацията на бившия втори в ГЕРБ е позиционирана в център дясно и има амбицията да бъде представена в следващото народно събрание. Да продължим сега с поглед към 80-я ден на протестите в София. Немногобройното шествие премина спокойно с нощи. След 19.30 граждани блокираха движението по булевард Цар-Освободител. Два часа по-късно към 9.30 недоволните се отправиха на традиционното си шествие към Орлов мост, който също беше блокиран за кратко. Движението обаче в другите възлови точки в центъра на София остана нормално.
Обезпокояващи данни за заразата от коронавирус у нас. Новите случаи от последното денонощие са 169, но от направени само 2710 PCR теста. Така процента заразени е най-високия регистриран до сега у нас. 6,2% съобщава на страницата си единния информационен портал. Отново най-много са заразените в София – 34, в Благоевград новите случаи са 27, в Пазарджик – 22. Хоспитализирани към този момент са 791 българи, като от тях 36 са настанени в интензивни отделения. През последното денонощие са излекувани 28 души и няма починали. Учениците от професионалната гимназия по селско стопанство в град Суворово влизат в класните стаи, след като задължително преминат през терморамка, поставена на входа на училището. Съоръжението е закупено от ръководството на гимназията и е част от антиковид мерките. Когато учениците идват сутрин на училище, преминават през термалната рамка. Ако всичко е наред с тяхната температура, чуват гласова команда «Моля, преминете». Ето така. Моля, преминете. С моята температура всичко е наред, така че аз мога да бъда част от учебният процес. Учениците влизат само през входа с терморамката, а излизат през други два. На централния вход те първо минават през сензорен диспенсър, където се дезинфекцират. След това преминават през термалната рамка. След термалната рамка се насочват към своите учебни кабинети. Съоръжението кани учениците в час с гласови команди, след като безконтактно измерило температурата им за по-малко от една секунда. Има и алармено известяване за отчитане на температура на 37,5 градуса по Целзий. Тогава вече медицинския филтър, който сме осигурили след термалната рамка, взема мерки по отношение на отделянето на съответния ученик. Към момента такъв случай не сме имали. Освен температурен дисплей и за отчитане на брой преминали, съоръжението е съчетано с метал-детекторна рамка и 6 зони за контрол. Учебната програма на гимназията, която разполага с изключително модерно технологично оборудване, е съобразена и с възможности на базата. Големия двор се използва за повече учебни занятия на открито. Темата за коронавируса в училище е първата, с която ще продължим сега и в предаването. А сега коронавируса по света, да, продължава да се увеличава броя на заразените. След Великобритания и Франция значителен скок на заболели има и в Испания. Най-голям е техният брой в столицата Мадрид. Министърът на здравеопазването на Испания заяви, че трябва да се вземат решителни мерки, включително и частично карантиниране. От петък в испанската столица действат по-строги противоепидемични забрани. Рязък скок на заболели регистрират още в Полша, Чехия и Русия. В Лондон се проведе мащабен протест срещу мерките за ограничаване на разпространението на инфекцията. Стигна се дори в Великобритания до сблъсъци. Има данни за ранени и има задържани десетки. Демонстрациите срещу COVID ограниченията имаше и в Лисабон. Световен мащаб 32 милиона и 700 хиляди са носителите на заразата, като най-много те са в Съединените американски щати, Индия и Бразилия. Жертвите на опасния щам надхвърлиха 992 хиляди. Референдум в Швейцария. Там пък решават дали да се откажат от споразумението си с Европейския съюз за свободно движение на граждани. Привържениците на инициативата твърдят, че това ще позволи по-добър контрол по границите и страната ще може сама да си подбира мигрантите. Критиците на идеята смятат, че това представлява огромен икономически риск за Швейцария, която разчита на чужди работници. Освен това ще лиши редица швейцарци от възможността свободно да пътуват и да работят в Европейския съюз. Според министъра на правосъдието, ако споразумението бъде отхвърлено, ще се създаде ситуация по-лоша и от Брекзит. Освен по спогодбата за свободно движение, швейцарците гласуват и по още няколко казуса, като например закупуването на нови самолети, ловът на вълци, а също и някои данъчни облекчения. Още важна актуална информация ще намерите и в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение, а също и на Facebook страницата на По света и у нас.